След като направихме следващата генерация българи на 3 март, за първи път събрахме, значи нормално е да направим и българските обреди и обичаи. И затова за първи път, ето, излизаме да коледуваме с истинска коледарска група в Чикаго. 12 момчета, от които само аз съм почекал, всичко друго е регени. Да си жив и да си здрав, да ти е пълна кесията, да ти се радват децата. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Толкова с доларчета в портмонето, колко капки в морето, толкова злато в тая къща. Да се рони като пясък, да се сипе като злато. Бог да пази тази къща от зло и от немотия. От къща къща вървим, добри думи наричаме и хубави песни пееме, да е берекет, да е здраве през цялата ви година. Бъдете живи и здрави от нашата дружина. Живи и здрави! Живи и здрави! Амин! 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 Нова генерация, така ли да не? Следваща, Next Generation Bulgarians. Виж, без акцент го казвам. Обаче държиш тук. Може да стане